Добър вечер. Макар че е късно, аз съм изморен, но реших да направя един запис, тъй като в блога ми се появи коментатор, който ме прикани да възобновя тези мои видеокоментари. Каза, било му интересно и така нататък, пък аз съм ги изоставил и наистина. Стана така, че от доста време не съм правил видеокоментар. Ето преди малко, като ми хрумна, така за 10-15 минути да кажа нещичко по актуални въпроси, които се обсъждат в момента и така нататък. Питах се все пак на какво да акцентирам най-вече, за всичко да говоря не е нужно. Пак ще стане и дълго, ще се получи някакво разливане. Аз всъщност да кажа най-напред това, защо спрях тия видеокоментари. Понеже по една така причина, че текстовете, които правя всеки ден за блога си, са годни за използване било в книга ги, които пиша, било във вестник Гражданин, който е така хартиеното издание на блога, излиза 2 пъти в месеца, на 2 седмици веднъж. И понеже все пак като съм започнал тия неща, да издавам вестник, списание и така нататък, аз трябва и много да пиша. И затова видеокоментарите постепенно, малко по малко ги така изоставих. Е хубаво, по-модерна, по-така свободна някакси форма, защото писането пак може да пишеш каквото мислиш, съвсем свободно, но така някакси е по-обвързващо, а тук говориш каквото мислиш, по-голяма така доза импровизация има, а пък импровизацията е свобода. Така какво да кажа сега? Между другото, използвам тук в самия YouTube така една възможност да запиша клипчето направо при тях, без да използвам на компютъра си тая програма за запис, за видеозапис, да видим какво ще се получи, може и нищо да не се получи. Затова ще се постарая да бъда пределно кратък. Един акцент, това, което стана, млади хора боядисаха паметник ли е, какво, скулптурна група на Любомир Далчев пред централата на БСП. И това било вандалщина и така нататък. Крещяха, викаха такива възмутени разни проповедници. Какво толкова са произведения на изкуството? Другарите, комунистите, започнаха да протестират. Те, виждате ли, застъпваха се за така от естетическа позиция, от художествена позиция, поругаване на паметник на изкуството. Само че този паметник на изкуството е обременен от една идеология, която е доста порочна, престъпна и отречена от историята, от съвременността и от самата човечност е отречена. И щом е обременена с тази идеология, протестирането срещу носителите на същата тая идеология, които, впрочем, не се отказаха от идеологията си, от комунизма си, продължават да се смятат за комунисти, те се държат като комунисти, арогантно, смятайки, че България им бащиния и така нататък. Какво ли не правиха, крадоха предишни години, десетилетията, в които управляваха, убиваха и така нататък, тормозиха цялата нация.
Сега пак продължават да ни тормозят. Ето виждате правителството, което крепят. Правителство на мафията, правителство на олигарски, оричарски. Пак е нали, един много такъв изроден феномен на така наречената българска демокрация. Затова нека да имат добрината да не спекулират, да не се правят на естети, да не изопачават нещата. В случая това е един протест срещу тази партия, нейната идеология. Виждате какъв ден са подбрали. 7 ноември, деня в който избухва така наречената октомврийска революция. Комунистите честват този ден все още у нас. БСП, макар не били комунисти, но много обичат да честват комунистическия преврат в Русия, както и комунистическия преврат у нас на 9 септември. Не са се покаяли, не са се извинили на нацията и по този начин те са тези, които предизвикват подобни протести, отчаяни актове. Нищо вандалско не виждам. Нищо вандалско. Ако беше, щеше може би да бъде вандалско, ако бяха взели чукове да чупят тези статуи, а те ги боядисаха само. Сега виждам тази вечер в новините, другарите пък провеждали акция във Фейсбук да съберат млади комунистчета, които да изтъркат паметника и дадоха как търкат, мак нещо ги затруднило това търкането, да извикат на онази Шаренкова, ли как се казваше, която редовно търка осквернения в кавички паметник на съветската армия. Тя се е специализирала в търкане. Тя нека да им помогне да им изтърка и този. Ох, това е. Виждате с какви неща се занимаваме в 21 век. Аз се питам, това ми хрумна тия дни. Така, вчера, днес, така от време на време ми се появи тая мисъл. Ако в Германия, съвременна Германия, бяха останали по някакви причини, да допуснем, бяха останали паметници, артефакти на нацизма, на национал-социализма. И си стояха така някъде из Германия, неизвестно как, нали, тая нацистка символика, символика на една античовешка идеология. Между другото, национал-социализма е конкурент на комунизма в безчовечността си, но комунизма сякаш и то с голяма доза сигурност е надминал национал-социализма по своите така варварства, жестокости, кръвопролития и прочее. Та се питам, ако беше останал такъв един паметник, първо той нямаше как да остане в Германия. В Германия няма такива паметници. Между другото, в Кьолн, като бях, разхождахме се и така, видяхме статуи от времето на нацизма, на физкултурници, така, нали, в ония стил, където арийската раса, нали, красиви, снажни руси и прочее бяха направени тия статуи. Това е останало, но то нямаше никаква нацистка така пряка символика. А тук виждаме този паметник пред Позитано и хвърлят бомби. Нали, това е прослава на комунистическия тоталитаризъм. Скулпторът Любомир Далчев, който е правил тази скулптурна група, той е бил използван в времето на талантлив художник, използван от комунистите против волята му да служи на тяхната идеология. Това е била една гавра с неговия талант. Знаете, той е избягал на Запад и отива и в Америка и така нататък. От голяма величина художник. Много настроен
срещу комунизма. Той сам е признавал, нали, че тия негови произведения са обременени от една престъпна идеология. Тъй, че сега комунистите да го защищават от естетически и художествени съображения, това е повторна гавра с този същия художник. Значи веднъж това е гавра на квадрат. Веднъж са се гаврили, когато са го принуждавали тук да служи на престъпната им идеология. А след като е избягал и така нататък и са минали десетки години, ето сега пък го защищават, видите ли, от естетически съображения и подбуди. Гавра на квадрат. Те явно друго не могат, другарите комунисти. Така, сега не ми се ще да трех да се плъзна по тая повърхност и да говоря пък какво мисля, как аз виждам там нещата около Бисеров. Аз да ви кажа, не съм така много настроен по тая линия да правя политически коментари. Мен ме вълнува истински така значимото. Това, разбира се, е един голям символ. Заместник-председател на парламента се оказва, нали, то се знаеше това нещо, но ето сега някой по някакви причини се осмели нещо да направи и това ще бъде, може би, един от първите. Разбира се, явно нищо. Така, аз не вярвам нещо да се случи на Бисеров, да, примерно, да попадне в затвора за някакви такива финансови спекулации и прочее. Не вярвам това да се случи, но ето нещо стана, така да се каже. И той е една жертва. Корумпиран, вероятно, много. Много корумпиран. Виждате един знак за тоталното разложение на тая система. Сидеров не е единствен. Т.е. Бисеров не е единствения. Има много такива. То кой ли не е в тая система корумпиран. Особено партиите, които са в парламента. Страшна деморализация. И затова протестират студентите. Та на мен ми се иска да говоря не за тия неща, такива конкретни събития. Виждате, медиите коментират всяко чудо за 2-3 дена. След това търсят нови такива неща. А пък онова се забравя, което е било на времето сензация. Бързо забравяме и си гонят такива сензационни неща, за да се привлича вероятно публиката. А пък и да се подвежда тая публика, защото тя става късопаметна, тая публика, когато така и поднасят бомбастични неща. За кратко време, след това нова атака, та човека да бъде съвсем объркан, паникьосан и прочее, и да пропищи в един момент. Та истински същественото, ето сега този протест, какви ли неща, днеска ми се случи така по една телевизия, видях дърва там да клейми протестиращите, тя явно не е способна на никакво развитие и на промяна. Дефектът, според мен, е нравствен. В нравствено отношение тия хора нещо е, така са ощетени, или как да кажа, изкривени ме морала, изопачена, развратни са в морално отношение. Това е огромният дефект и на комунистите, пък и на всички, които са техни така активни помощници, слуги и прочее. Независимо какви имена си имат, там либерални ли са, десни ли са и прочее. Слуги на олигархията, същата тази олигархия, която си е комунистическа по генезиса, а пък БСП е едно от крилата. Другото крило
Уви, явно е ГЕРБ. Аз говоря тия неща и някой ще каже, ето пак такива като мене, нали, сеят раздори в десницата. Не бива, сега наистина ситуацията е много тежка. Аз съм призовавал за компромиси, но на някаква все пак, що годи чиста основа, нравствена основа. Нали, ако се обединиш с хора дискредитирани, безкруполни и така нататък и застанеш в една компания с тях, в името на някаква така добра идея, примерно светлото бъдеще на България или бъдещия просперитет на българите, или да се работи за тая страна, примерно, защото да се нашата демокрация да проработи, да стане по-зрала, да се появи демократична култура. Той е политически нихилизъм, който се е доста разпространил. Тая дискредитация и на политическата класа, това нещо, което тегне всичкото да бъде постепенно оздравено, някои такива там тумори да бъдат изразени, да проработи, да почне да функционира този организъм. Защото всяко нещо, за да е истинско, трябва да функционира подобие на живия организъм. В противен случай, ако има нещо дефектно, мъртво, така изродено, знаете какво става в организма, нали, тумори, рак и така нататък, като се появи, в крайна сметка целият организъм умира. Ако не се вземат адекватни мерки. Дали ще бъдат хирургически, там химиотерапии и прочее. По същия начин трябва да се лекуват и социалните организми, нацията, политическия живот и прочее са все такива органични цялости и трябва да, по идея, по същината си трябва да бъдат, за да функционират, да работят и всички уния болестотворни неща трябва да бъдат лекувани. Та, в тази връзка, знаете ли какво бих желал да кажа? Мисля си се най-вече за това, улавям се, че размишлявам, ако нещата не бъдат поставени на чиста основа, по истински начин да се правят, да не си допускат компромиси от нравствено естество, защото тогава всичко се умърсява. Нали, казваме, една капка катран е достатъчна да развали цяла каца с мед или бъчва с мед. По същия начин, примерно, сега аз съм човек с десни убеждения и имах си доскоро така ясен политически представител, за който съм гласувал и не съм крил. Това беше Демократи за силна България на Иван Костов. Сега вече се работи, нали, една ново ръководство, Костов, под натиск, и то не от вчера, от години. Най-накрая се видя принуден да подаде оставка. Но много хора, как да ви кажа, се почувствахме вече съвсем непредставени, когато Костов го няма, защото сме му имали доверие. И той е доказан политик и държавник. За новото ръководство, аз писах писма на Радан Кънев, той не ми отговори, не се принизява да отговаря на човек като мене. Между другото, направи голяма грешка с това мълчание. Можеше да отговори. Така не, защото аз се смятам за много важен, но аз съм му направил един тест, малък тест. Запитал съм го нещо. Примерно съм му казал, как така, нали, реформаторския блок в името на един автентичен морал, дясното се свързва с някакви морални традиции, норми, непоклатими, които трябва да се спазват.
Значи, ето Костов се оттегли, такива изисквания имаха претенции, нали, ако е Костов в ДСБ, няма да се съюзяваме, но ето вече с Радан Кънев ще се съюзяваме, защото той е чистичък. Да, обаче Кунева също се беше оттеглила, тя също загуби изборите като лидер, нали. Между другото, не е задължително лидерите винаги след загубени избори да бъдат подменяни. Така не стават тия работи, особено лидери от ранга на Костов. Значи Костов си подаде оставката, удържа си думата. Кунева си я подаде, но се върна. Значи Костов не може да бъде в реформаторския блок, а тя може. Ще се върне и Надежда Михайлова, най-вероятно и други такива. И аз попитах Радан Кънев, щом Кънева може, щом Кунева може, а някои казват на Радан Кънев, вече го наричат Кунев, нали, близки фамилии имат. Щом тя може да си остане лидер, а тя не е нито новичка политичка, нито чистичка и така нататък. Тя е била и в тройната коалиция и така нататък. Защо Костов да не може? И имам чувството, че, нали, тия неща са опасни. Примерно в името на един кариеризъм, даден политик, млад, надежден политик, да прави такива концесии от нравствено естество. Той би трябвало да рече: госпожо Кунева, нали, ако ще бъдем последователни, нали, до край, щом като Костов се оттегли, защо и вие не се оттеглите? Но сега от друга страна пък, значи трябва нещата да се видят от всички ъгли, страни и прочее. Защо пък беше необходимо оттеглянето на Костов след като Кунева? Защо пък Костов в такъв случай да не се върне? Костов е не по-малък по ранг политик от Кунева. Между другото, Костов, да оставим тия там социологически игрички и на изборите, че Кунева президентските избори, че спечелила 6% или колко спечели. Трета беше. Костов на президентски избори се не е явявал. Ако се беше явил, може би щеше да спечели повече. Тя загуби и президентски, и парламентарни и така нататък, но ето пак стои. В никакъв случай, повтарям, тя не е по-голяма по ранг или по значимост за България политик от Иван Костов. Та, сега ще кажете, защо ни занимава той Грънчаров с тия неща, с политическите си пристрастия? Това са важни, защото все пак избори ще дойдат. Важни неща. Те наближават. Виждате каква страшна деморализация е в парламент. Ще си изповядат и те всъщност и не, вече си личи, че не могат да напипат пулса на живота на нацията и да се съобразят с него. Някакви джавкания, караници, сделки. Примерно Сидеров да крепи това правителство, най-вероятно му плащат много, много. Той така улови откъде идва килепира. Сидеров е доста практичен политик. Никакъв случай не е за какъвто се представя. Не знам, вие, уважаеми зрители, да ви нарека сега, или читатели на блога ми, и всички, които ще видите това, нима смятате, нима не усещате как Сидеров непрекъснато лъже? Нима не го усещате това? Нима не усещате фалша, лицемерието на други политици? Вижте, студентите, окупатори на университети, протестиращи по улиците, те призовават за морал в политиката. Морал в политиката и в демокрацията ни ще се появи тогава, когато ние, избирателите, почнем да разпознаваме кои политици заслужават доверие, но истинско,
Как ще ги разпознаваме, кои заслужават доверие? Ние трябва да усещаме, да разбираме, да имаме сетиво, някакво сетиво, за това кои ни лъжат и кои не ни лъжат. Не знам как, явно нещо не е наред с нашата сетивност, нашия усет към тия неща. Защото много лъжливи политици, виждате, влизат в парламента, имат си свои последователи, които явно са обръгнали или пък изглежда им харесват лъжите. Лъжите до толкова им са приятни, а когато някой политик почне да говори истини, примерно Костов имаше такъв обичай, говори без да се нагажда, без да демагогства, стараеше се, нали, той има и така манталитета на един учен човек, човек, който разбира от икономика, и той казваше същината на нещата, говореше по същината на нещата и казваше хем какво мисли, хем каква е истината според него, как той я разбира. И ето той стана ненавистен, а пък лъжливите политици, менте политиците, аз ги наричам, те са много, много любвеобилни и народа ги обича, и изобщо не се усеща как го лъжат. Изобщо не се усеща. Та, ние сме, нали, ние мърморим, оплакваме се избирателите, масово мърморим и се оплакваме, нация от мърморковци сме. Но ето, че ние сме сами виновни и трябва да поемем отговорността, защото се оказва, че сами не умеем да разпознаваме кои са лъжливите политици. И ние сме това нравствено сито, което трябва да пресява истинското от неистинското, фалшивото от истинското и така нататък. А лъжливото да бъде отхвърлено, тогава ще се почне да се прочиства и политическия живот в страната, и демокрацията ни ще почне да се оздравява, защото тя се разкапа сега от недъзи, от дефекти и така, от тумори и прочее. Ето Делян Пеевски, представете си, ние протестираме и още протестираме срещу него. Той попадна в парламента, а примерно един Костов не попадна в парламента. Това какво говори? Какво говори това? Бисеров попадна в парламента. Бисеров най-вероятно си е купил от Доган депутатското място с пари. Това не е тайна, че се прави търговия с депутатски кресла. Който има пари, дава на съответния партиен лидер някаква огромна сума, някакви куфърчета с пари, с пачки. И става депутат. Да не споменавам имена, нали сега, аз последно време и аз имам обичай да казвам точно какво мисля, пък се явиха обидени и прочета, в момента съм подсъдим. Нали, в моята си сфера, образователната, аз съм преподавател по философия и така нататък. Сега да не говоря, че ще стане съвсем разливането. В случая това остана да вземе някой милионер политик да ме съди и да си намери хубави адвокати, да ме вкари в затвора. Затова у нас всичко е изопачено до там, че човек ето като мене, който каже нещо такова, тук виж, ето има и видеозапис, осъждат ме и примерно ми вземат апартамента за моралните щети, които съм нанесъл, обиждайки някой политик, който по моя преценка е абсолютно безнравствен, нямам доверие, нали? И аз така чувствам нещата, за какво трябва да си крива душата и да казвам, че примерно ми се е виждал много достоен и честен политик,
Бисеров, като съм знаел и съм го. Това съм го не просто интуитивно, той си и от поведението му, и какво правеше в СДС на времето, и какви хора като него се обкръжиха. В един момент, нали, направиха така, че съсипаха в морално отношение СДС, така наречените клиентелисти, които в един момент Костов ги разобличи на една конференция, чете доклад, залата ръкопляскаше, а те след това направиха такива машинации, че при гласуването лидерите на клиентелистите пак бяха избрани в националното ръководство и Костов в името на някакви национални цели се принуди още да потърпи тия хора. Разбира се, Бисеров тогава беше изгонен от каквото можа направи все пак. Костовце, че нещата са сложни, объркани, но и ние избирателите стоим в основата, в корена на всичко. А за да се разпространява едно такова ново съзнание, трябва ето и хора като мен и като други, нали, журналисти и така нататък, всеки на своето място. Аз бих, и с това ще завърша, хайде, защото станаха 30 минути. Бих призвал към следното. Хора, които имат възможности да влияят, и то в позитивна посока, журналисти, авторитетни личности, нали, писатели, композитори и така, чието глас ще бъде чут и които имат възможност да попаднат в медиите. Има, нали, знаете, едни такива като Андрей Райчев и прочие, които си циркулират по медиите, Божидар Димитров и прочие, от медия в медия, денонощно и прочие. Тия хора бих си позволил да ги призова, те са различни. Някои, между другото, участваха много усърдно в тази, и способстваха, и съдействаха, и бяха носители и олицетворение на същата тая деморализация, която видяхме, нали, че е достигнала до крайната си степен и че повече не може да бъде търпяна. И тия хора, аз бих ги посъветвал. Първо, ако имат някакъв морал, съвест, съзнание за дълг, ако чувстват някакви угризения, че са участвали активно и допринасяли за изграждането на тази мафиотско-олигархична политическа система, която прояде отвътре демокрацията ни и я направи нежизнеспособна. И сега вече думата демокрация, думи като демократ, като политика, като партия и прочее да звучат като обидни думи, нали, да не смее човек да се нарече демократ, тия хора, които съдействаха да се случи всичкото това и допринасяха с влиянието си, с медиите си, с изпълнение на някакви поръчки, много често мръсни поръчки, тия хора, да, ако имат доблестта, достоинството, първо да се разкаят за това, което са направили, е така, чисто сърдечно. Примерно, ако някой, аз ги наричам медийни мерзавци, се покае, но така, че да му повярваме, да речеме, той човек може да има грехове, но хайде, всички сме хора. И той се покая истински, искрено, нали, с болка. Това нещо може да се усети, нали? Може, разбира се. Той човек се покае, ние ще му повярваме пак, ще му простим, че ни е лъгал, че е допринасял тази олигархична система да се възцари, да задуши, нали, да удуши демокрацията ни. И той човек на тая основа, вече като се прочисти, той самия да се очисти съвестта и се почва на чиста основа. Той вече, нали, ще бъде някакъв смисъл природил се човек. Това като се случи, а тия дето нямат нравствената сила да се покаят, моля да се махнат. Повече да имат от чувство за срам известно, пък да не се натискат толкова в тия пусти медии, защото като продължат да влияят както са влияели в тия 20, 23, 24 години,
Нали, те са си мислили, че са влияели много позитивно. Оказва се, че не са влияели така позитивно, щом стигнахме до такъв плачевен резултат. Нали така? Ала трябва да се мисли и логиката изисква тия неща да се признаят. Тия хора, за да се оттеглят, трябва да имат известна нравствена сила, да се покаят се си иска също нравствена сила. Но моят призив е, за да започнем на чисто, тия хора, които имат влияние върху съзнанието, умовете, настроенията на мнозинствата, на така наречените обикновени хора, нека първо сами себе си да казахме да очистят, да се покаят, някои да се оттеглят, изпитвайки чувство на срам и така нататък. Пък ако е искрен срама им, ние можем в един момент да почнем да им прощаваме. Но нека след това тия хора, стъпвайки на и започвайки от едно ново начало, на една истинска, солидна, здрава, нравствена основа, стъпвайки на една такава нравствена основа, да започнат по-усърдно да работят за провеждане в съзнанията на хората на ония ценности, които са ни жизнено необходими. Защото тия активни работници, да ги нарека, или строители на олигархичната, мафиотска, деградирала, деморализирана политическа система. Това са и политолози, там и медийни проповедници, като казахме Божидар Димитров и прочие. Тия хора след така дълбоко би трябвало да им е дълбоко потребен този нравствен катарзис, ако го преживеят и започнат да работят в името вече на ония ценности, които са ни толкова жизнено необходими и да си изпълнят духовната мисия. А разбира се, аз тук недейте да ми мислите, че как да кажа, ти хора имам някакви надежди да извършат. Не знам дали усещахте иронията в думите ми. Аз не вярвам, че огромната част от тях имат тая нравствена сила да се природят, примерно една дърева. Тя, между другото, в някакъв смисъл дърева, аз я познавам отдавна, тя сякаш искрено си вярва на всички тия неща. Тя да осъзнае колко е грешна, колко голяма вина имаше, примерно, когато стоеше до Станишев и му се подмазваше, той беше премиер, пишеше някакви книжки там и тя стоеше, му се подмазваше, след това при Първанов ходеше, тя беше вътрешен техен човек. Първанов има огромни вини, страшни, за тая деморализация, пък сега има претенции, виждате ли. Той ще трябва да става да махне Станишев, пък той да се върне като лидер, а той е московско мекеренце. Нали? Да си бъдем честни, да го знаем това. Да виждате нещата, нямам доверие на тия хора, че ще успеят да се преродат в нас. Нужни са нови хора. Сега знаете, медиите не допускат такива нови хора. Знаете ли защо? Защото тия медии в огромната си част са под контрола на същата тая олигархия. Ако се почнат да се появяват нови хора, ситуацията постепенно ще се промени и ще бъде изпусната от контрол. Тогава нещата ще почнат да се развиват както би трябвало да се развиват, а това е много опасно за същата тази олигархия. И затова и не се допуска. Виждат такива журналисти като Иво Инджев, Иво Беров, кои други останаха? Те се броят на пръсти, честни хора, които за пари не бяха купени и не можеха да бъдат купени, защото все пак са с едно друго съзнание. Те са някакси от една друга кръвна група, бих казал. А в същото време огромно
така възможности медийни се дават на такива хора като Николай Бареков. Нали, просто не е нужно да се коментира що за личност е, що за морал въплащава така наречения Николай Бареков. И той има, виждате ли, претенцията, безсрамната претенция да бъде следващия, нали, управяч на България. Ако се намерят малоумници, които да подкрепят Бареков, да го натикат в парламента, защото той доби кураж. Знаете ли защо доби? Защото Сидеров биде натикан в парламента от такива хора. Глупави, немислящи хора. Хора отчаяни, вероятно. Да не ги обиждам, нали? Като кажеш глупави, малоумни и прочи. Но немислящи хора. Те може, който не мисли, нали, много причини има, за да не се мисли. Човек се оставя да го подвеждат, да го излъжат. Човек, който е, как да кажа, заслепен и заспал човек. Нали, той може да се пробуди. Ето сега този термин се използва. Ранобудни студенти, будни студенти. Много са спящите хора у нас, за жалост. Много. А тия, дето трябва да ги будят, са така наречените, да, претенциозно да не звучи, будители. Да хванеш един заспал човек, да го раздърпаш силно, да го събудиш, ако трябва да му удариш някакъв шамар, да се отрезви, да се осъзнае. Това е важно да бъде направено и то с много хора, с стотици хиляди, с милиони даже, защото всеки си спи в някаква дрямка, просъница, а с заблудите си, с илюзиите си. Това е много коварно нещо. Ето философите призовавам. Примерно учителите по философия в гимназиите. Огромна, огромна роля имат, но те не са единни. Единици са тия, които работят. Така е моето впечатление, аз това го работя. Които така всеотдайно, с цялата душа и сърце работят за пробуждането на подобно гражданско съзнание в младите хора, бъдещи граждани на тая страна. Огромната част от това учителско съсловие поставено е в такива тежки условия, че те не си изпълняват мисията, а просто изпълняват инструкциите на образователната бюрокрация, която внимава тия ученици в училище предимно да бъдат затъпявани, как така да им се появи будно гражданско съзнание. Затова ако работят учителите, нали, ще стане опасно в един момент за самата система. Да призовавам, ето, не само учителите по гражданско образование и по философия, но всички учители, работете за това нещо. Ама как да работят огромната част от тях, след като тяхното съзнание, съзнанието на възпитателите, на учителите, е объркано и обременено със същите тия пороци, илюзии, коварства и прочее. И като се замисли човек какво излиза, работите са съвсем тежки, отчаиващи и безнадежни. Но аз съм човек, който е оптимистично настроен. Винаги има надежда. Те нещата започват малки групи. Ето сега студентите в университетите, дето окупираха, протестират. Те трябва да бъдат подкрепени. Призовавам да ги подкрепяме кой с каквото може. Аз даже се замислям дали утре, вече отлагах много пъти, тази седмица ми хрумваше това, да взема така купища списания, имам от списания идеи, което издавам, и мои книги, някои така по които са подходящи, да отида при студентите, да им ги подаря. Ако искат, мога да им ги подаря и с автографи и така нататък, да им остане за спомен. Примерно да пиша там, подарявам го с най-добро чувство тази книга моя на студента Еди Койси, ранобудния студент,
еди кой си, и това пиша датата, и ще минат години, и той ще му остане така един материално веществен знак от това време, когато е бил студент, когато е протестирал, когато е проявил гражданско достоинство, когато се е проявил като дори като мъж, защото иначе, нали, нещата, как да кажа, ако и не се държим и като мъже, както подобава като мъже, тогава всичко ще отиде по дяволите. Та, а има, разбира се, много момичета сред тях, сред студентите, които протестират. Това е много радващо. Та, най-вероятно ще го направя. Това ще им подаря моите книги. Все пак студенти би трябвало да не се чувстват така обидени, ако човек им подари книга. Авторът на тая книга, нали, не е просто да подариш някаква книга, а да отиде самия автор. Бих отишъл, дори съм готов да им изнеса някаква беседа. Защото виждам, за жалост, Пловдивския университет на пръсти се броят преподавателите, които застанаха зад тези протестиращи студенти. А студентите, ако са неподкрепени от своите преподаватели, са като сирачета, в някакъв смисъл осиротели. Е, това исках да ви кажа. 45 минути 46. Благодаря за вниманието. Още много би могло да се говори. Започнах доста теми, но да спра до тук. Всичко добро. Да видим дали нещо се е получило от този запис. До нови срещи!